Здравейте хора, и съм ви страшно благодарен за всичко. Имам в момента точно 331 абоната и благодаря на всеки един от тях, дори и на теб. Точно така. Това чудовище, което виждате до мен, вече ще го виждате за напред във видеята, защото записвам звук с него. Това беше една съвсем малка демонстрация, това, което чухте преди малко, това, което съм приготвил за вас за в бъдеще. Ще правя битбокс, доколкото мога, разбира се, тъй като ми е запушен носа в момента, не е звуков ефект от микрофона. Наистина, ще се опитвам и да пея за напред. Развивам и тази специалност. Мен не съм професионалист, но до някаква степен смогвам с нещата. Изключително много се радвам, че това нещо пристигна, че мога да споделя сега с вас дори още повече от нещата, които съм планирал и които са ми в главата. Просто това е пореден инструмент за експресивност на идеите, които имам за вас. Наистина, много ви благодаря за подкрепата. Благодаря на Crystal Neverland, между другото, хора, без вас много неща нямаше да се случат. Вие сте ми подкрепата, въпреки че постоянно казвате, че сте ми дължни за нещо, аз само съм ви направил и обложки и така нататък. Много ви благодаря за всичко. Благодаря на Васко и на Иван за всичко, което са ме спонсорирали и са ме подкрепили. Говоря като реквизит, така да се каже. Така вече сме една идея напред. Сега работя по един проект, който ще ви го споделя с вас направо в следващото видео. Няма да ви казвам предварително какво ще става, но е свързано с всичко това, което изборих преди малко и ще е много интересно. Дори ще ангажирам и други хора в клиповете си, които с техни други специалности и ще могат да участват в това нещо. Едно по едно нещата, както казах, ги сглабям. Радвам се, че все повече и повече мога да споделя с вас. А на вас ви благодаря цялата подкрепа, активност и коментари. Дори хейтери, благодаря ви, хейтери, за посещението на канала ми. Това е страхотно. Вие сте дали цели няколко секунди от вашия живот, за да го посветите на мен и да напишете някакъв тъп коментар. Сигурен съм, че е от сърце. Това видео няма да е кой знае какво. Иска да ви направя една малка демонстрация с това, което мога. Предстоят още инвестиции, не са свършени нещата до тук. Ще се харча, но все пак ще се чувствам максимално експресивен с всяка следваща стъпка. Може да се абонирате за мен тук и да подкрепите това, което правя. Разбира се, и да ме следвате в предстоящите видеа, които съм приготвил за вас. Благодаря ви. Последното видео беше Хелоуин, което беше преди половин месец, но каквото такова. Казах ви, че няма вече, аз съм по график, а ще качвам видеята, когато имам мотив, когато имам идея или по която съм завършил даден проект. Защото така ми се струва, че малко през пръсти качвам нещата и не се чувствам, мисля, много пъти ми се случва да кача клип и това видео не е толкова хубаво и не е достойно да е последното, което е в момента. Тоест, човек ако гледа някое друго, да има линк към него, към последното видео, което съм качил, някакво би му създал. Мисля, искам да кажа, че съм се чувствал, разбрах. Добре, хора, благодаря ви, последете в тия мрежи тук, които ще споделя и тук, не знам, някъде на екрана ще ги сложа. Благодаря ви страшно много за активността, за плачетата, за хейтерите, за сърчицата. Каквото и да сте ми дали, благодаря ви за него и благодаря най-вече за отделеното време и че подкрепяте това, което правя и че ви харесва. Очаквайте още скоро работя по въпроса и няма да останете Очаквайте скоро работя по въпроса и няма да останете разочаровани. Ами, това ме. Друго. Окей. Чао, чао хора и до следващия път. Чао, чао.